Жестоко убийство на възрастен мъж потресе жителите на Белослав. 80-годишният Георги бил намерен в безпомощно състояние от брат си в четвъртък по обед. По тялото му имало следи от насилие. Предполагаме, че той докато е спял, е станало това нещо, те са влезли и така. Иначе как да се защити човек докато спи? Мъжът живеел сам в къщата. Синът му работил в чужбина. Хората в Белослав знаели, че бивши офицер от резерва взема добра пенсия и крие под дюшека пари. Убедени са, че нападението е предварително планирано, а крадците влизали два пъти в къщата в рамките на няколко дни. Знам, че са влизали, но не знаем кои са. От полицията ще се свършат работите. Това е спокойно градче, където такива неща не са се случвали и всички предполагам, че искат да се разбере кой. От дома на пенсионера липсват хиляди левове. Близките му са в шок, искат възмездие. Ако ги усетил, е възможно да е станало да се защитава нещо. Пари са взели. Са му вземали в неделя и сега са взели, повече нищо не взема. Въпреки тези интервенции за сърцето и кракът, той можеше да живее още. Той сам се гледаш, нямаш никакъв проблем. Извършителите на тежкото престъпление бяха разкрити за часове. Оказаха се двама младежи от същото градче. Един не е криминално проявен, този, който е на 23 години. 20-годишният е криминално проявен за наркотици, кражба по 194 и още една кражба по 195, когато е бил непълнолетен. Прокуратурата образува досъдебно производство за убийство с цел грабеж. Деянието е наказуемо с лишаване от свобода от 15 до 20 години, доживотен затвор или доживотен затвор без замяна. Разследването по случая продължава.